Трескава в подготовка и в България. В Китайския културен център вече започна пролетния фестивал на годината на Дракона за 2024 година. Какви изненади са подготвили организаторите, сега ще ни каже Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! Официално китайската нова година започва след седмица, но тук автентичният дух вече се усеща. Това е най-големият и най-важен празник за китайският народ. Тук в Китайския културен център е истински празник за сетивата и за душата. Както виждате, аз съм с традиционния китайски шал и те вече ме приеха като една от тях. И самата аз се чудя на къде да се обърна, тъй като тук е толкова цветно и разнообразно. И ще опитам непременно от всяко едно китайско изкуство. Преди минути дори станахме свидетели на традиционния китайски танц на дракона, но още за настроението вижте. Китайската нова година или пролетния фестивал е най-древният и най-важният празник за китайската култура и китайския народ. Затова тази година, по случай посрещането на годината на дракона, сме подготвили много забавни и интересни събития в сградата на нашия културен център. Драконът е много положителен символ в китайската култура. Той се свързва с силата, хармонията и благополучието. Китайският културен център отваря всичките етажи от сградата, в която се помещава, така че може да дегустирате традиционна китайска храна, може да се насладите на фолклорни изкуства, може дори да научите китайски. Официалното откриване започва в 14 часа, така че заповядайте, заслужава си. Цанка Николова за подготовката преди настъпването на китайската нова година.